Но освен общият устройствен план, съществуват и други планове, които дават по-голяма конкретика на предвижданията. Подробните устройствени планове имат най-голяма сила, когато те се правят за цели квартали. Може да се изчисли така нареченият баланс на територията, в който се смятат ново предвидените жилища, колко хора биха поели и за тези хора каква инфраструктура е необходима, за да могат хората, които биха отишли да живеят там, да имат наблизо детска градина, като училище, като парк наблизо. За съжаление, практиката на цялостните подробни устройствени планове през последните години не се вижда често. Правят се предимно ПУП-ове за имоти, т.е. на един имот се сменя предназначението, така че да отговаря на общия устройствен план. Това поставя новите квартали, особено на юг, в голямо затруднение да обслужат с необходима инфраструктура жителите си. Виждаме, че този проблем е разпознат. В управленската програма също е зададен, че набор от южни квартали ще бъдат разработени ПУП-ове по член 16, то приоритетно. За съжаление обаче не виждаме да има движение и по тези подробни устройствени планове през изминалата година, а пък без тях продължаваме да виждаме строителството на нови жилищни сгради, но инфраструктурата около тях да не е достатъчна, за да отговори на това, което се случва.